Здравейте! Знаете ли кой е променил деня събота за почивка, отделен от Бога за свят, да бъде неделния ден? Това не е Бог, това не е апостол на Христос, не е самия Христос, не е човек вдъхновен от Святия Дух, не е дори Сатана директно. Първият указ за промяната на Святия съботен ден в неделя е извършен от римски император 300 години след Христос. Това е 321 година след Христа от император Константин. Той издава указ всички магистрати и обикновени хора да си почиват в неделния ден, като освобождава единствено хората, които живеят на село, с извинението, че много често това е неделята е единствения ден, в който е най-благоприятно да се сее, да се жъне, да се прибира реколта и да се занимава човек с агрикултура. Иначе, ако не го правят, един вид няма да имат небесни благословения.